Привет на всички мои абонати и гости на моят канал. Първо искам да ви благодаря, нисък поклон пред всички, които харесват, лайкват, споделят моите видеа. Благодарна съм ви. И днес нека да погледнем, има ли при вас намеса на тъмните сили, защото знаем, че светът има добро, има и лошо. И винаги има и негатив. Има и хора, злобни хора, които също отправят негатив. И нека да погледнем при вас колко негатив има и от кого е пратен той. Нека първо да погледнем какво се случва при вас, кои сте вие, кой ще гледа това видео, какви енергии ще се проявят. Знаем, разкладът е общ, не за всеки ще отговаря. И нека да погледнем кои сте вие. Първо вашата енергия искаме да разгледаме и след това да погледнем има ли хора, които действително ви отправят или са ви отправили негатив. Негатив визирайте дори лоши помисли, някой ви е завидел, някой ви е погледнал лошо, вашите енергии са се пресекли, кои сте вие. Вие сте хора пълни с любов, ето като соулмейчове. Вие сте кралица, вие сте, ето погледнете, по шестите жезли, винаги излизате победители в всякакви ситуации във вашия живот, но при вас се е получило едно разрушение, където за нещата са се случвали много бавно, ето, за стабилизиране, за работа, за вашите взаимоотношения, всичко е вървяло много бавно, погледнете даже тук. По рицар мечове, пентакли, конят е спрял. И вие така сте се молили, както, ето погледнете, тази жена се моли на този кон да тръгне, но той просто е спрял. И нещата са стопирали. Няма енергията да върви напред. Вие сте били тъжни, така. Нещата, казахме, много бавно са се развивали при вас и при повесения. Даже почти са спряли. Развитието в какъвто и план да е от вашия живот, в момента във вашата енергия, всичко това е спряло. Вие сте провесения, ето погледнете, не можете да действате, защото сте свързани крака. Просто стоите, обмисляте, прекарвате всичко през ума си, заради едно разрушение, което е имало при вас. Във вашата енергия има разрушение, срив. Вие сте, и то с двама човека са тук изобразени, мъж и жена, които са се спасили по някакъв начин, разбягали се. И всичко това е станало някакси така неочаквано при вас. Може би и очаквано при някой, казах, не за всички ще се проиграе разклада, но погледнете грамотевица и огън, всичко се изпепелило. И казахме, че вие по принцип, може би преди тази ситуация, сте изпитали тази пълна любов. Ето, погледнете, асо чаши, която е напълнила вашето сърце, вашата същност. Вие сте живеели за нея, вие сте дишали за нея и сте били победително. Нещо неочаквано се е случило и е тряснала тази светкавица и всичко се е разрушило. И сега сте в едно безизходно положение, където така молите се на коня да тръгне, но нещата просто точно в този момент не се получават при вас. Нека да попитаме защо е станало така при вас. Да ни подскажат висшите сили. Защото имате бедност отношение, бедност в комуникация, никаква, нула, зеро. Комуникация с човекът, с който е станало това разрушение. И отново се чувствате в безизходност, в един капан, в един мрак се чувствате по някакъв начин, защото тази карта, кулата, провесения, петица, пентакли, студено ви е, и в материален план, казахме, не ви върви, заради една ваша мечта, която е недостижима, която е студена, или, казахме, заради тази любов, която е недостижима и студена при вас. Още да погледнем какво се е случило. Колелото на съдбата се е завъртяло, дало е ход. Дало е ход към това вие да станете самотници. Ето, погледнете по отшелника, затворили сте се в себе си, затворили сте се от външния свят и
стоите, мислите, но нищо не се движи и искате да започне всичко от начало. Може би, когато са били тези времена на тази напълненост в любовта при вас. Преди тази разруха, преди този ступор, преди тези черни енергии, така, които са се струпали на главата ви, защото то се вижда, че вие въобще не сте в някакво състояние. И всичко това заради крал чаши. Не знам, той се излезе и обърнат. Да, обърнат, защото ви е обърнал гръб. Човекът, крал чаши, който е по-любвеобилен също така, добродушен, но е станало разрушението, колелото на съдбата се е завъртяло, казахме, и той ви е обърнал гръб след това разрушение. И нека сега да попитаме също така картите и висшите сили да ни покажат. Моля, картите и висши сили, подскажете. Разбрахме, че заради крал чаши. А защо крал чаши е обърнал гръб? На хората, които ще гледат това видео. Когато и да го отворят, то е актуално. Защо? Заради някаква новост, която го е примамила, където той, може би сте се разделили и окончателно през съдебни институции. И защо? Заради императрицата, която той така е тръгнал с тази чаша любов. При някой може да се поиграе заради негова майка, защото знаем, императрицата изразява жената, майката в колодата на Таро. Но казахме при други, където той е видял шанс за нещо ново, да хване златната рибка, и в неговите очи тя е императрицата и той може би е сметнал, че така е справедливо за него, неговата гледна точка, и затова се е случило и това разрушение. И нека да погледнем, да попитаме и тъмните така, как те виждат ситуацията. Моля, карти и висши сили, подскажете ни как вие виждате ситуацията при хората, които гледат това видео, какво се е случило, какво е станало при вас. Да погледнем и тяхната гледна точка и най-вече този негатив за тази черна полоса. От кого и как и защо е предизвикана при вас. Нека да погледнем. Малко повече са картите. Да погледнем какво ще ни подскажат и те за вашата ситуация. Видяхме, положението никакво не е розово. При вас енергиите ви са точно мразни. Да, вашето сърце. Вие сте имали това силно желание за тази любов, но вашето сърце, казахме, в момента е разбито, прободено е от игли. Където сте търсили ключ за разрешението и може би все още търсите ключ за разрешението на тази ситуация при вас, където е имало и може би една цикличност, а при други, където сте били семейни и сте търсили ключ за що така, за това разбито сърце. И ето отново има обратен ход на колелото на съдбата. Тя и тук се излезе към тази тъмна полоса при вас, обратен ход на колелото на съдбата. И с какво е било свързано това, моля карта да погледнем. И с кого? И с дявола. Ето. Вижте го какъв е красавец. Дяволът. Дяволът се намесил във вашите взаимоотношения. Сега знаем, влиянията на дявола са много и най-различни. Може наистина негатив. Може би и с появата на дявола, казахме, колелото на съдбата е дало заден ход при вас. С какво е било свързано по-точно? С едно, вие може би сте се и обвинявали, при някой може да се проиграе, че сте се самообвинявали, че не сте направили така, ами сте направили така. При други отново тук, ето, казахме, негатив. Трябва да приемем, че наистина в нашето съвремие съществуват тези енергии, съществуват тези тъмни енергии. Много хора не са запознати, много хора не са наясно с нещата. Много хора трябва да приемат също, че наистина тези отрицателни негативи съществуват от време. И сега продължава даже с още по-голяма сила, по някакъв нов начин,
но има такива влияния и при вас е станало. При някой казахме, може да се проиграе с, погледнете, с някакъв подтик, с нещо, което просто да промени вашата същност. Някой да се всели във вас, разбирате ли? Във вас да се всели този дявол и да започне да ви кара да правите дяволски неща както не би трябвало да е. Или с така преселение на тази същност и в човекът, който е бил вашата голяма любов. И вие сте се трудили, ето трудили сте се и то така, трудили сте се много самоотвержено, може би, да оправите ситуацията, но тя, когато е по дявола, просто няма как да се оправи. При вас е настъпило ето едно безпаричие, също така свързано с тази промяна, с това самобичуване, с това, казахме, приемане на чужда същност, защото има така, това ви е посадено ви е във вас. И тази сила, която вие сте имали преди, тя просто е изчезнала от вас, от вашата енергия, заради вредители. Хора, които са били във вашето обкръжение, хора, които може би да не са били, но просто са желали да ви нанесат вреда във вашия дом, в вашите финанси, също така. Всичко това се е случило заради, казахме, лоши и негативни влияния. Тази черна полоса във вашия живот, ето, вашата мечта е била просто срината заради вредители. Заради вредители и промяна на същността. Времето ви също така е било и може би все още е ограничено, то просто изтича. Нямате яснота, ето, нямате яснота. Съзнанието ви е замъглено заради тези хора, които са наистина хитри, действали са хитро около вас, покрай вас, действали са с голяма хитрост. Може би наистина са ви хвърлили прах в очите. И това е свързано отново с вашата любов. Където във вашата любов се е намесила ето тази хитра лисица. Хитра лисица, която е причинила и този негатив в вашите взаимоотношения. Защото видяхме, че нещата въобще не тръгват добре. И нека да попитаме картите и висшите сили. Как ще ни покаже човекът, който така ви е замъглил съзнанието, прекъснал е вашият възход, който наистина ви е вредител в вашите взаимоотношения, във вашия дом, във вашата материална сфера. Моля, скажете ни как точно и кой е той. Тук се падна една карта. Всичкото е свързано, при някой ще се проиграе с пари, а при други ще разгледаме още предимно. Свързано е с парички, а при други ето с влияние на едно затъмнение на съзнанието. Затъмнение на съзнанието на кого? На вас или на човекът, който е бил до вас. След някаква новина, която е била много така взривоопасна за вас, огнена, тя ви е изгорила и е станало ето и под колата, нали, е станало. Някой ви е подхвърлил лош късмет, някой ви е просто така като... Тази карта означава, че някой, ето виждате ли, като куковицата, която в семейното гнездо, в домашното гнездо подхвърля своите деца или при други ще се проиграе, че някой наистина, вие сте научили, че някой ви е подхвърлил нещо лошо в вашето гнездо, казахме, и вашето съзнание така е затъмнено, започват всичките тези последствия и където са ви разбили сърцето и са искали, ето то се паде под тази лисица, че тази личност с коварство, с негативи е разбила вашето сърце, е разбила и вашият живот с този човек, където сте били влюбени. Нека да погледнем още кой е той, как е действал. Нека да погледнем, моля карти, подскажете.
действал. Ние видяхме как е действал. Мъчил се е да ви насажда мисли, които не са присъщи за вас, с едно затъмнение, с подхвърляне на нещо във вашия дом, за разбито сърце, за безпаричие. И защото наистина, както и Таро тук се показва, че колелото на съдбата при вас се е завъртяло и тук обратен ход на колелото на съдбата, просто с едно желание да ви унищожат по някакъв начин. Този човек е привидение за вас. Може би вие не сте го контактували с него, или той е идвал при вас и изчезвал, идва сам да направи ето това. Този подклад, да замине, да продължи и да наблюдава, може би да изчаква и своят момент. И наистина, като една мълния е дошло това при вас. Защото вие сте били хора напълнени с любов, вие сте били щастливи, били сте победители във всички ситуации и изведнъж обратен ход на колелото на съдбата. Това просто не е нормално, това не е вашият живот, вие сте в затъмнение, чувствате, че не живеете вашият живот. И да, това всичко е заради алчност. Сега, дали някой наистина с завист, с злоба, с алчност, някой е завидел, някой е бил алчен, може би и за вашите пари. И погледнете, черна котка, някой може би наистина се е представил и така, да ви се е умилкало, да се е галя около вас, но зад гърба ви да ви е отраскал. Човек, който е... погледнете, правилно ви е и може би някакво заклетание на кръв, където да се вселят тези бесове във вас, действително. И наистина това е много злонамерено, зловредно влияние. Всичко това, дори казах и от разстояние да е, дори да не го познавате този човек, просто това е лошата и черната енергия. Казахме, тя съществува от самото създаване на света, още от Адам и Ева знаеме. Нещо е направено на вашата, може би, сексуалност, също така. Правилно е, да, погледнете и ритуал, колкото и да сте така били чисти, светли души, дадени са много пари, също така, чрез работата за някой друг, за да заключат абсолютно, да блокират вашето състояние. Ето, то се излезе и от начало. Кулата, просто всичко това е извършено с намесата във вашия живот, за блокирането на вашия живот. И това е заради мъжта, заради този човек, който, ето, вие казахме, сте били влюбени с него. Всичко това е заради него. Ето, погледнете, заради мъж. И заради вашата любов. Това навярно е човек, който наистина ви е завиждал. Казахме, може да е императрицата, където е някаква новост при този мъж или негова майка. Моля, всеки се знае ситуацията, да приеме своето. Нека да погледнем още какво ще ни покажат висшите сили. Да, вие сте били в окови и е направено така да се чувствате като едни в окови. По какъвто начин казахме да е действало. Начините са много, начините са различни. Злото никога не спи, но също така и това е имало въздействие върху вашите деца, което е най-важното в този свят. Това също е имало въздействие върху вашите деца, където вие просто даже са искали да ви унищожат тотално, да ви причинят най-голямата мъка, най-голямата скръб. И вие по никакъв начин не сте могли да ги спрете. Не сте могли да ги спрете, не сте взаимодействали. Бездействали сте да направите нещо, за да достигнете отново вашето щастие. Просто не сте можели дори да искате. Защото вашето съзнание видяхме, че е замъглено. И слънцето във вашия дом, вашето дете, всичко това е било направено заключено с катинар, нищо да не ви върви, да се чувствате като в едни вериги и са ви наблюдавали. Те са ви наблюдавали. Тези хора, казахме, са изчаквали и са очаквали, може би вие да се срините тотално. Но тук отново се намесват висшите сили. Намесват се висшите сили, които слагат просто това проклятие към вас. Това проклятие към вас
се излекува или ще се излекува, ето погледнете, с помощта на висшите сили, с светена вода, с помощта на висшите сили, знаем какво е светената вода. И това нещо, което е започнало при вас, този развал, ето погледнете, това рушение, просто ще се спре от висшите сили. Вашето щастие за вашия дом, за вашия дом, за вашите деца, тази подкова ще ви се струва, че всичко е било една илюзия, но казахме, то си иска и време, и тази магия, ето, която се пада. Магия е направена на вашето щастие. Ето, на вашето щастие е направена. На вашето щастие в любовта, в парите. Просто човек, който действително иска и ви влияе. Сега до каква степен и кое ще се проиграе при вас и как ще се проиграе, вие си знаете. Но тук вече нека да погледнем за бъдеще как ще се развият нещата. Погледнете как ще се развият. Просто няма смисъл и да полагам повече карти, защото висшите сили с една много голяма сила просто ще пратят обратно този бумеранг към този човек, който е направил всичкия този негатив, и всичко ще бъде върнато с много голяма сила. С много голяма сила обратно към него. И това ще започне да действа, и то в най-скоро време, щом излезе тази карта. Просто вие сами ще разберете, ако дори не сте и знаели защо така не ви върви, каква е причината, кой е човекът. Защото тук действително този човек е много скрит, и то така скрит доста зад магии, за да не излезе. Той просто не излезе от двете колоди да се покаже, нали, като фигурна карта, кой е или защо е. Но всичко ще му бъде върнато. Просто всичко ще му бъде върнато. А нека да погледнем още. Хайде да попитаме тогава за бъдеще още как ще се развият нещата, за да... Какво да правят хората, които гледат този разклад, как ще се развият нещата. Ами, вие трябва да следвате ето. Вече, след казахме висшите сили, ще се проясни вашето съзнание. Трябва да почнете да следвате вашите цели, вашите мечти, вашите идеали, вашите желания, защото маякът ще започне да свети ярко. И трябва да излезете от това състояние на тази черна мъка. И трябва да... И как ще се развием? Ето със среща, погледнете. Вие отново, може би, с този човек да се срещнете. Ето, с този човек, който вие сте били влюбени, и за бъдеще попитах, ще има среща след този бумеранг и след тази чистка, нали, която ще се случи с вас, защото висшите сили наистина наблюдават. И ще има среща, която ще трябва да бъде наречена тази среща. Но трябва да избягвате, за да избегнете тези заговори, тези магии, как да се предпазите, нали, какво е. Да, вие ще започнете да възвръщате всичко. Така, духът ви ще се повдигне и вие просто ще отблъсквате всичкото това лошо и тези сделки между доброто и лошо, или сделките с дявола. Вие ще започнете да ги отпращате, вие ще започнете да ги възвръщате, казахме, към този, който действително не ви... Да, ще ги възвърнете. И те ще бъдат възвърнати стократно повече, и тези хора ги очаква ето това. Не ги очаква нищо добро, защото знаем, който гроб копае, сам пада в него. Те ще бъдат обзети в едно пиянство, защото това ваше замъгление сега ще им се върне в този форма, в този вид, който те са отпратили към вас. И то, вие действително ще следвате вашият маяк и ще бъдете подкрепени от вашите предци и от вашите родственици, близки хора, кръвни хора. Ето, погледнете дървото. Вашият път води към вашият род. И те ще ви подкрепят в тази ваша борба, вие да върнете всичко, което трябва да се върне, което не е ваше, което не сте желали и което ви е причинило
толкова много беди и толкова много страдания. И ето, отдолу, вашият род ще ви даде сила. Погледнете. С вашите предци, знаем, те ни помагат и от другия свят. Винаги ни помагат и ще ви помогнат с една голяма сила да тръгнете, да се въздигнете, да тръгнете по вашия път с този кораб или с този влак. Просто вие да поемете, казахме, да следвате вашият маяк. Погледнете как хубаво и правилно, нали, така се наредиха картите. С този кораб вие да отплавате към вашите мечти, следвайки ги дори в бурно и мрачно море. Ами, скъпи мои, така не се получи разклада. Просто видяхме, че вие сте в всичкото това разрушение и в това състояние на духа, така да го кажем, но видяхме, че нещата, след всяко зло, идва и добро, нещата при вас ще се развият превъзходно. Вие ще излезете от тези влияния, ще излезете от тези негативи, защото не може да е все зле. И друг път съм го казвала, просто вярвайте, вярвайте, благодарете на висшите сили и вярвайте. А аз ви желая да бъдете благословени с това, което желаете.